Малко така, малко така. Само да не се раздели. Да видим. Може би вече разхладихме. Малко ще бутнем отдолу е така. Майсторската. Още един път така. Чакай, не бе, не бе, не бе. Чакай, чакай, чакай. Чакай малко. Опа. Еми. Пак има 70-80. Като и чистим от кълта, ще разберем. Браво. Браво на моето момче. Ай, дай 5. Браво, браво на бебето. Браво, Ленгири. Еми, това е за сега. Може би после пак се включим. Айде. Чао и хубав ден.